Интересно лекарство, което ще разгледаме днес, е арсеникум йодатум. То може да се използва както при сенна хрема с прозрачни секрети, така и при вирусни или бактериални ринити с обилни секрети. Известно е с това, че намалява чувствителността към алергени. Симптомите при сенна хрема включват суха носна лигавица, запушен нос, дори кървене от носа, болка в носа понякога с язви по лигавицата му и загуба на обоняние. Често се наблюдава кихане. Когато го използваме при упорити случаи на носно възпаление, характерните симптоми са следните. Обилна секреция от носа, която е пареща и в повечето случаи е прозрачна, но понякога е с гнойни, плътни, жълти или жълто-зеленикави и кървави отделяния. Може да се наблюдава и меденоподобен секрет от носа, както и кашлица, която се влошава на открито.